Здравейте, приятели! Както преди малко ви казах да си довършим клипчето, пак да карам. О, мага, вижте колко красиви рози! Това е червено като кръв, буквално. И розово. Ако виждате тротуара направо, ми стапя гумата. Преди гумите ми бяха чисто карани, сега вижте колко са черни, като гняз. Както... леле Николинка! Сега ще ви кажа здрасти и после ще я питам дали иска да снима. Леле Николинке, искаш ли да се снимаш в YouTube? В момента снимам клипче. Не. Добре. Чакай малко да си дам една кофа. Не иска да се снима, приятели. Сега ще ми дава нещо. И аз не знам какво е. Една кофа. Ваша. Добре, кофа ще ни дава. Наша кофа. Сега ще чакам тук и ще ви обяснявам за котето всичко. Обезпаразитено е, спокойно, няма бълхи. Аз имам алергия, затова ще го продавам. Имам алергия от котки. Дадоха ми го подарък уж за рождения ден, обаче той беше ужасен подарък. Аз ми казах, че имам алергия, обаче те не се съобразиха. Така че който няма алергия и желая да си има чисто бяла котка, да се абонира, както ви казах, да удари един мощен лайк, да цъкне камбанката и да напише няколко коментара за котето, как мисли да се казва. И ще тегля най-добрите имена. Който първи все пак се е ударил с сабскрайба и трябва все пак, който първи удари сабскрайба, да напише най-хубавия коментар за котето, как иска да се казва. В момента го отвръщам към всички момичета, защото има и някои момчета, които харесват котки, ама повече са момичета. Аз познавам много момичета. Те го искат това коте, обаче не могат да го получат, така че ако вие имате, защото не могат да го получат, защото са ми приятели, аз няма как да им го подаря просто така, все пак той струва и пари, то това е живо същество, така че трябва да дадете, махам цената, беше много голяма, 10 евро, 5 евро цена. И ако искате да го получите, както ви казах миналите неща, пак няма да го казвам, защото вече е прекалено. Много пъти казвам всичко, да се абонирате там и лайковете, вече ще го е станало досадно. Така че, чао и до нови срещи. Казвам, абонирайте се и ударете лайк. И ударете един мощен лайк. Хайде, чао и до нови срещи.